Искаме да закупим 80 лаптопа въз основа на най-добрата цена по отношение на характеристиките. Нашият IT менеджер е определил минималните и максимални спецификации и начина на оценяване на предложенията на участниците. Дали електронният търг ще ни помогне да изберем най-изгодната оферта въз основа на цената и техническите спецификации? В примера с доставката на технологични стоки, купувачът е готов да плати повече за по-качествени продукти. Той ще оцени техническите оферти и всяко едно предложение. Тази оценка ще бъде въведена в електронната тръжна система преди началото на търга. По време на наддаването, изчисляването на съотношението цена-стойност се извършва автоматично. Постига се най-добрият резултат от технико-икономическа гледна точка. Когато разглеждаме съотношението цена-качество, претегленият търг подхожда най-много.